Добро утро. Днес времето е такова. Аз съм си направил кафенце. И въпреки лошото време, отиваме да правиме покрив с майстор Миро. Какво ще има в този епизод? Не е ясно. След като времето е такова, но стартираме видеото пък да видим. Сега сме вече в селото. Ето го началника. Черпи на кафенце, закуска, количка. Само да ви покажа какъв сандвич ми е купил. Като сте при Миро на работа, ще има изхранване, нали? Гледайте сега. Две филии, посредата трета. Е, чакай бе, то пък много набогато излезе. Съм видял така. Къде бе? Две филии, посредата трета. Студентски сандвич. Те, че гладни няма да останете, помислете. Ако някой иска да му събачка, има работа. Както се вижда, и хляб също. Демек, има хляб в тая работа. Това е първият коментар. Дидо, какво стана с диетата? Ай, стига се обяснява, бе. Изда ми ти пука. Така, вече сме на обекта. И много добрата новина е, че тук не вали. Ева си якото. Защото когато правиш покриви, това да вали, по принцип е много кофти. А тук е тесичките градички, които са на 5 метра дълги. Защо? Да го пита някой. Що са на 5 метра тия дълги, като трябва да ги режем на 50 см? Защото поръчвах на 5 метра материала и давай наред. Не си вкарал мисълта, или? Еми, какъв е смисъл сега да ги направя по брой? Не се оправдавай. Много. Има смисъл. Кой ще ги носи тези? Не, ще си стоят тук, режем ги наполовина и тогава качваме. Добре, хубаво. Викам, колко е хубаво да не вали. Да, да, да. Обаче май идва. Може да идва колкото се иска вече. Към 5 часа ще завали, да знаеш. И 5 часа изчезваме. Ние до 5 часа ще сме направили покрива вече, керамичен. А, добре. Окей. Днеска се оказва, че няма да сме майстори, ами ще сме хамали. После ще сме майстори, бе. А, после сме майстори, сега сме малко хамалите, ли? Всичко, няма такова еднообразие при мен. А, разнообразие предлага нашата фирма. Да. Добре. Добре. Така, майсторе, какво става сега? Какво правим? Правим правъгъл по шаблон. Нали, според размера да е точен, да ни надупчим плътното. Ще отрежи сега правъгъл. Да, той е служебен. Добре. Така, режиме сега. Това така малко чутка да има. Аха. Добре. И правим пак малко чутка да има. Идеята е правия гъл да е малко по-дълъг от реброто, нали? Дай да обясним сега идеята каква е. Така, понеже отгоре имаме... Да, разчертали сме всичко с чертилката. И имаме беляски, които... Ето ги къде са. Ето е беляската. И сега тези беляски. Тук също имаме беляска. Тук имаме беляска, така. Слагаме правия гъл и ето изгоре идва точно. Да. По принцип, ако това го нямаше, може да не го режеме, но... Но не е проблем. Ето, да. Слагаш правия гъл и чертаеш. Така. Обръщаш се от другата страна. По същия начин. Чертаеш пак от другата страна. Ясно. Това дай да обясним за какво го правим. И да... Няма да обяснявам. Ще види след малко. Добре, след хубаво. Като разчертаем, аз слизам догол да взема нещо за пиене. Ти искаш? Да, вода. Трябва да ми пуснеш една тупа. Давам ти. Гледай сега как слиза тос. Само маймунджулът да се притрепи за клипа.
Браво, бе, майстор. Така, сега сме тука. Ето опъваме чертилката. Вече сме белязали, обаче само като бележиме, просто искам само да покажа да видите за какво става въпрос. Цак. Цак. Много точно, човек. Гле. Гредичките си на нивел. Голям майстор, ей. А? Оставало и прави ъгъл. Че е както трябва, няма де да ходи. Нали аз ти помагам? Оле, майко. Чак сега, обясни се на хората, това дето ми го обясняваш на мене. Аз не мога да давам такива обяснения. Дайде. Показваме равнината в случая, нали така? Да, от първото ребро трябва да виждаш последното. Ето. Нали то фокусира първото ячек ни да фокусира назад. Еми това е. Топ, няма стърчащи ребра, няма нищо. Да, да. Голяма радост, те ли? Имитираш продукта. И сега такива бутикови тавани, кой може само да си позволи? А, не знам кой може да си ги позволи. Ама аз мога да ги правя. Това е само за ценители, така ли? Да, и кажи ми за капителите, че са ръчна изработка. Капителите ги показах, да, ръчна изработка. От майстор Мир, което колко пъти да ги показах? На място. Да, виж, че цялата града 5 метрова се стърчи, не е добавка. Да, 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 не е добавка. Да, не е рязано. На цялата града направено, ето, показваме. А градата е 12 на 18. Да. Как е качи тая града? Тук хубаво, че ма и няма лука цяло. Аз съм здрав, бе. Е, да си жив и здрав още дълго време ти пожелавам. Благодаря. Да радваш хората. Да ма снимаш. Да та снимам, да има кой да показвам, чето... При мен вече всичко се нареждат нещата, не знам какво съдържание ще правя. Измислиш. Аз съм сигурен, че ще намериш какво да правиш. Е, да, но. В една къща работата никога не си. Кулинарни такова предавания. Ще ги върна пак. Ще плюскам само. В това съм най-добър. Така, това, което наблюдавахте в момента, се казва разпънки, които какво правят? Опаянтват покрива. Стабилизират. Ето така. Вижте се как изглежда тази секция. Ето. И това трябва да стигне до края, само че няма да стигне днеска. Да, няма да стигне днеска, защото... Имаме и друга работа. Да. Трябва да понатоваряме малко материалче, но като цяло, да, става красота. Не си са на едно такова. А? Не си така, набери се да видиш, право ли? Е, ти... Аз ще снимам, да. Е, снимай, бъде. Прави, не е ли аз да те снимам, пък ти да се набираш? Ти си по-тежък. Аз съм... А, добре. Ама аз съм по-изморен, бе. Дай. Ето. Ето. Идва да мръдни. Не, бе, как ще мръдни, човек? Кажи малко тук за размерите на... на градите, на материалчето. 12 на 12.
върху нея 12 на 18. 12 широка, 18 висока, а другата е 12 на 12. 12 широка, 12 висока. И става колко? 12 по 18? 30 санта високо. Добре. И долу има 2 12-ки са 24. Така, долу 2 12-ки, на които лягат тези. Не мога да покажа. А, тето ще покажа. Така, тук са 2 12-ки, една върху друга. Добре. И отгоре имаш 5 на 20. 5 на 20 са тези. За... Да. 5 широко, 20 високо. Да. 20 високо. Ето така. Една педя на 5 широко. Да. И става по-здраво от яйце. Много добре. Много хубаво. Еми добре, давай да действаме нататък. Да, да. Чакай да ми това стана също. Ето го началник. Началник, може ли да те снимаме? Да. Еми, да си кажеш мнението, доволен ли си от майстора, не си ли доволен? Имаш ли забележки към работата, нямаш ли? Страхотен е това. Майсторът дринк. Добре. Правим много хубави работи. Въпросът е, че отнемах много време. Ама си струва. Да, струва си чакането. Хвани, супер. Провери здравината. А? Висни се на покрива, така виж. И аз съм меродавен, бе. А? До сега се лашках. Не мърда. Я ти. И аз до сега. Ще го гледаш на клип, че много се измори. Добре. Колегата долу чисти. Това е готово. Така, полафихме с човека малко. Доволен е като цяло, да. И сега трябва от тези греди 10 броя да качиме горе. Това как ще се случи, ще ви покажем и сега. Така че стартираме горе-долу, това ще правим. Така, останаха още 3 градички да се качат горе и сега пускам на нормално видео, за да видите с какво темпо се качват градите горе на тавана от 3 човека. 3 гради, почвате да засичате, няма да правя никакви модификации. Още 3, 10 трябва там. Ако трябва четко се качи, не е проблем, просто казвам. Така, защото нали, като казах, Кали каза, не може ли с Телфер? Ето го Телфера е там отгоре. Телфер отгоре. Покажи се моето момче. Телфер е излезе. Канала? Канала научи ли кое? Канала е, те го знаят. Добре, кажи го се абонират. Абонирайте се. А, така. Айде сега. Канала е, те го знаят. Опа! Лазър е, лаве. Как ви измерихте? С лазър, бе? И какъв е с лазър, вика? Дай да го видим! Лазър е, вика, лазър, дай! Още една три. Така ли? Да. Ай, тук си три. Добре? Те са по-мокри гради, не можаха ли ми ги кара да? Това е мутика! Гледам на скъпа! Ама ти са по-то не честно. Кое? Трябва да се почине малко и тогава ще чуни градите. Е, те видяха, че курс закачили се да возим гради. Да, ма, не трябва да се чива, да. Да бързи оболот. Ай, таз е, таз. Таз е.
Не съм бутал комина, нали? Колко стана това? Ай, още една за спорт. Да видя си мога да ги качваме в стелка. Просто снимай като ги сваляш. Няма да ги свалям, като не влизам. Как сега бе? Това си ми харесва. Мирала, после като стана тежката за силните и сега. И ми харесва. Не, не ми харесва. Ай, как се харесва. А то ще се видим да нещо ги пуши. Какво стана сега? Е, сега ще кажа. 5 гради, 2 минути. 4 минути. По 1 минута на града. Той то. А стелфера? Стелфера. Ще има закарая до там бържия и чакай го да качи от бържия на местия. Е така, ама. Ама не се изморяш, а? Не се изморяш чак тук. Нормално то, като си почиваш. Ами, в крайна сметка така излиза, че стелфера сега се почива. Чакай да покажем нашия стелфер. Той си почива сега. Измори ли се? Не. Браво. С него 45 гради за 1 час. 45 гради за 1 час. Добре. И това са 5 метрови, не са някакви лекички. Значи гатанката ще е това. 45 гради за 1 час. За колко време се качва една града? Зависи от майстора. В конкретния случай, това е задачата. Да. Така. Вече сме си вкъщи и се сетих, че не съм сложил край на това видео, но ще го сложа след малко, тъй като сме си донесли какво? Градички. 12 на 12 на 5 метра. Ето. И са черен бор и какво? Тежът. Да. Да се ебе мамата. Да. Така. Сега намираме място, разтоварваме ги и... Но не се сега, че има и догласка. Какво има? Догласка, майче се казва. Догласка? Да. Колко? 10 гради, 12 на 12. Да, точно 1,20 е широчината. Да. И отпред са горе-долу подравнени, виж някой може и на 5,30 да са. Да, да. От най-късата, по принцип, тая трябва да е 5 метра, да кажем 5,2, 5,3. Другите тук стърчат сини 30 санта, някой тая 40 сигурно. Това за какво каза, че ще бъде? И за навещето. За навещето отстрани. Аз не знам вече, толкова съм изкукуригал, че не си спомням, но съм ви казал, че тук трябва да има навеще към комшията, където ще се паркира някаква количка, за да отведеме водата от къщата, така че вече имаме, имаш горе. Имаме градите, имаме ламарините, които са зад буса. Имаш горе, две гради имаш долу, стават 4. Колоните, ако са 4 или 5, да. Ако са по 3 метра, нали,
от една ще става само една, ако са по 2 метра, 2,50, нещо такова. Да, нитко да не говорихме, че искаме да е максимално високо, защото ако се наложи да влиза нещо багер-магер, ще го направим под нивото на прозорците. Евентуално ще видим, може да пуснем една хоризонтала, така, една така. Да, да. Тук да видим как ще го укрепим и така нататък, като те 10 бройки би трябвало да ти стигнат перфектно за тук. Да, да. Аз не се съмнявам в тебе, че ще ги оползотвориш. Грам дори. По-скоро търсим вариант всякъде да ги сложим, да не пречи, ти измислихме пак там. И това е. Така. Аз пък ревнувам. Ето го шишончето. Брат, ба, не. Ревнува от Миро, че навръща се по късните нощи. Не, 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 ела така. Жълтия пуловер. Ела така. О, хайде да седаме, стига сме са легавили. 4 батерии, моля ви. Да почерпим момчетата. Това Ива го е била сготвила. Салата от нашата. Добре. Синко, като ти покажа камерата, каза абонирайте се за канала. Добре. Абонирайте се за канал. Канала се казва На гости на Дидо и Кали. На гости на Дидо и Кали. И без на гости, само Дидо и Кали. Добре. Кажи. Два са каналите. Е, нали го казвам? Абонирайте се за Дидо и Кали. Абонирайте се за Дидо и Кали. А, добре. Как ти се струва работа при нас? Ами добре. Добре? Да. Добре. Значи, не се оплаква, значи. Не. Добре. Ще видим след два месеца. Трябва да си свалил килограми, така ти е обещал Миро. Да. Еми, иначе... Иначе не става. Иначе сваля килограми, иначе малко работи. Да. Тук има и такива направени прясно отива. Е, аз малко ли работя, майстро? Що тъй говориш, бе? А ти не сваляш ли килограми, бе? Не, бе, човек. Как не, бе? Сиди си 110 килограма и не свалям нищо. Визуално си свалил. От... Благодаря ти, много си мил. Ай, ляви. Откакто се познаваме до сега, си свалил минимум 7-8 кила. Гарантирам ти. Ти означава да съм 100. Добре, ще се теглиме на есен. След лятото трябва да съм паднал на 100. Айде ходим в еконто, там има кантар. Да, може и в Родопа. И там имат кантар. Къде наловят. Окей, еми добре хора, смисъл това беше видеото. Не знам, може да се включим след малко. Но да кажем, че е това. Чао за сега. Каза, че Ива не може да готви. Я виж как е сготвила хубави сърмички. От Лидъл ли каза, че ти е любимия магазин? А, от Метро. Върни си думите назад и изяш една сърма. И Снежанката аз съм я правила. Той като го гледам в чинията му няма нито... Риба. Нито сърми, нито Снежанка. Сърмица без кайма. Ако тази риба ли я сготви ти, Ива? Да. Много е вкусно, искам. Много добре изглежда. Е, накълцах си я да си боцкам, а е много... Я, искам пред хората да кажеш. И той не обича прясна риба. Не, рибата е добре. А? Добре, браво. Жена ти само я опоска, нали знаеш тя какво прави? Коли ги, беси ги. Да, впечатлих се от твоята риба. Изглеждаш като сурова, между другото. Не, не, хубава е. Да, потвърждавам. И така, приятели, това беше днешното видео. Това вече за трети път слагаме финал на него, за последно, окончателно. Преди да сложим окончателно финал, искам да ви кажа, че ето тук може да ни намерите във Facebook, да ни пишете, да споделите някакви ваши снимки, гатанка, примерно, която сте записали, както видяхте и в този епизод имаше гатанка някъде по средата.
Така че ще се радвам да отговорите. И както винаги във всяко видео, поздравяваме нашите членове, които са подкрепили канала. От днес имаме нов член, Марина Ливия ЛВ. Канала, който е стрит. Марин Карагьозов също е нов член. Благодариме за подкрепата, приятели. Надявам се, че това, което правим, ви допада. И стандартните заподозрени, които от доста дълго време подкрепят канала. Това са Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, втори човек, който ни е подкрепил и си е изтрил канала, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристияна Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев, Мартин, Георги, Марин Костов, Ива Накова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, Диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Това са хората, които са подкрепили канала. Ако искате да чуете вашето име тук, ще съм изключително благодарен да подкрепите канала, като станете член. Отдолу под видеото има едно бутонче. Ако не, дори да лайкнете видеото и да го изгледате и да коментирате, по този начин също ни помагате. Така че, с това слагаме край на нашето видео. Чао! И до следващия път!